Здравейте отново, приятели! В предишната глава говорихме за това, че не сте сами в този бой и наистина не сте. Днес обаче ще направим нещо, което смятам за абсолютно ключово за вашето пътуване към свободата от тревожността. Ще надникнем вътре. Ще разберем какво се случва в тялото и мозъка ви в онези моменти, когато тревожността ви удари като цунами. Защото знаете ли какво? Страхът от непознатото е винаги по-голям от страхът от познатото. Когато започвате да разбирате механизмите, когато вече знаете защо сърцето ви бие като маратонец, защо ръцете ви са потни, защо имате усещането, че ще се задушите, тревожността започва да губи част от тази мистериозна и всемогъща сила над вас. Днес обаче ще станете експерти по собственото си тяло и ум. И най-важното, ще разберете, че всичко това, което ви се случва, е напълно нормално. Не сте луди, не ставате луди, не ви се мъчи. Просто сте хора, чиято система за оцеляване работи малко по-прекалено усърдно. Искам да си представите мозъка си като голям оживен град. Има различни квартали, различни райони, всеки със своята роля. И в един от тези квартали живее, може би, най-важният жител на целия град. Страхът на тялото ви. Казва се амигдала. И тя е, как да ви го обясня? Представете си най-ревнивия охранител, когато сте виждали някога. Този човек, който работи 24 часа в денонощието, 7 дни в седмицата и винаги е настроен за червена тревога. Той никога не почива, никога не си взема отпуска, никога не казва това няма значение. Амигдалата е именно такава. Тя непрестанно сканира за обикалящата ви среда за заплахи. И когато засече нещо, било то истинска опасност, като кола, която се насочва към вас, или просто мисъл за предстояща презентация на работата, тя не се замисли дълго. Тя просто натиска голямата червена кнопка. И в този момент започва каскадата. Представете си домино ефект, но вместо малки плочки, това са химически сигнали, които се носят с скоростта на светлината и с цялото ви тяло. Хормоналната буря в момента, в който амигдалата алармира, тялото ви буквално се превръща в химическа лаборатория. И искам да ви разкажа за трите главни героя в тази история. Първо идва адреналинът. Ако трябва да го опиша, той е като най-мощната енергийна напитка в света, но направена от самата природа. Представете си, че някой ви инжектира кофеин директно във вените. За секунди. Буквално за секунди сърдечната ви честота скача нагоре, кръвното налягане се вдига, кръвта се пренасочва към мускулите ви. Но адреналинът е само началото. След него идва кортизолът, хормонът на стрес. Ако адреналинът е спринтьор, кортизолът е маратонец. Той идва малко по-късно, но остава много по-дълго. И именно той е отговорен за това ужасно чувство на не мога да се успокоя, което може да продължава часове, след като заплахата отдавна е минала. И накрая имаме норадреналинът, хормонът на фокуса и вниманието. Той прави ума ви хипербдителен. Внезапно забелязвате всеки звук, всяка промяна в стаята, всяко движение. Мозъкът ви е като радар, който работи на максимална мощност.
понякога толкова много, че не можете да мислите за нищо друго, освен за заплахата. И тук идва нещо наистина важно, което искам да разберете. Амигдалата е древна част от мозъка ни. Тя е била там милиони години, преди да изобретим колите, работните места, социалните медии. Тя е създадена в епоха, когато заплахите бяха прости и директни. Хищник или не хищник. Храна или глад. Безопасност или смърт. Проблемът е, че амигдалата не е обновила софтуера си. От тогава. Тя все още не може да разграничи между истинска физическа опасност и загуба на работа, например. За нея агресивен шеф е също като съблезъб тигър. Финансов проблем е също като глад в каменната ера. Социалното отхвърляне е същото като изгонване от племето, което в древността означавало неизбежна смърт. Затова, когато шефът ви повика в офиса с неясен тон, амигдалата ви крещи опасност от смърт. Със същата интензивност, с която би кряскала, ако видите и мечка в хола си. Но имаме и друга част от мозъка. Префронталния кортекс. Това е нашият рационален, логичен, мъдър ум. Той може да анализира ситуации, да планира, да взема разумни решения. Той знае разликата между реална опасност и безобидна работна среща. Проблемът, и това е голям проблем, е, че когато амигдалата се активира силно, тя буквално изключва. Изключва префронталния кортекс. Представете си, че някой извади батерия от телефона ви в най-важния момент. Затова, когато сте в паника, не можете да мислите ясно. Не е защото сте глупави, не е защото не сте достатъчно силни, просто умната част от мозъка ви е временно офлайн, а древната част е превзела контрола. И идва ред на страхотната новина, която искам да запомните завинаги. Мозъкът ви може да се променя. Това се нарича невропластичност. И това може би е най-вълнуващото откритие в неврологията за последните 30 години. Представете си мозъка като градина. Тревожните мисли и реакции са като пътеки в тази градина. В момента тези пътеки са като магистрали. Използвали сте ги толкова много пъти, че са станали дълбоки, широки и мозъкът автоматично избира да мине по тях. Но можете да създадете нови пътеки. Пътеки на спокойствието. Пътеки на логичното мислене. И на балансираните реакции. И колкото повече ги използвате, толкова по-широки стават. С времето те могат да станат новите ви магистрали. Искам да ви разкажа една история. Представете си два праисторически човека. Нека ги наречем оптимист и песимист. И двамата чуват шум в храстите. Оптимистът мисли, вероятно е вятър или някое малко животинче. Няма да се тревожа и продължава спокойно да си бере плодовете. Песимистът мисли, може да е лъв, може да е опасно. По-добре да се кача на дърво за всеки случай. Знаете ли кой оцелява по-често? Песимистът. Защото 99% от случаите наистина е вятър. Но в онзи 1% от случаите, когато е лъв,
Оптимистът става обяд, а песимистът живее още един ден. Ние сме потомци на песимиста. Ние сме потомци на тревожните хора. Затова толкова от нас имат тази вградена склонност да очакват най-лошото, да се подготвят за опасност, да се тревожат. Тревожността не е дефект в нас. Тревожността не е дефект в нас. Тя е дар от предците ни. Проблемът е, че живеем в свят, където този дар понякога работи срещу нас. Когато тревожността се активира, тялото ни влиза в режим бой или бяг. И искам да ви кажа, че това е абсолютно невероятен механизъм на оцеляване. Сърцето започва да бие по-бързо, за да доставя повече кислород към мускулите ви. Дишането се ускорява, за да внесе максимално количество кислород в системата. Мускулите се напрягат, да бъдат готови за действие, било то да бягаме или да се бием. Потивността се увеличава, за да охлади тялото по време на физическото усилие. Храносмилането се изключва, защото кой се нуждае от смилане на храна, когато трябва да се оцелее? Всичко това е брилянтно проектирано. Ако имаш истински лъв, който се готви да ви нападне, тази реакция може да ви спаси живота. Но ето проблема в днешния свят. Заплахите са различни. Не можем да избягаме от работния си стрес. Не можем физически да се бием с финансовите проблеми. Не можем да хукнем, да бягаме, когато някой ни критикува в социалните медии. Но тялото ни реагира все още по стария начин. Представете си следния сценарий. Седите на важна работна среща и изведнъж осъзнавате, че сте забравили важен документ. Амигдалата ви крещи опасност и подготвя тялото ви за бяг. Но вие седите на стол в зала за заседания. Енергията няма къде да отиде. Адреналинът циркулира в системата ви без изход. Сърцето бие. Мускулите са напрегнати. Готови за действие, което няма да дойде. И се чувствате ужасно. Но тук искам да ви кажа нещо интересно. Хората с тревожност често имат някои наистина уникални способности, които другите хора нямат. Вие сте по-внимателни към детайлите. Докато другите пропускат важни неща, то вие ги забелязвате. Вие сте по-добри в забелязването на проблеми, преди те да се случат. Докато другите са изненадани от кризи, вие често ги предвиждате. Вие сте по-емпатични към другите хора. Вашата чувствителност към опасност ви прави чувствителни и към емоциите на околните. Вие сте по-творчески в решаването на проблеми, защото мозъкът ви постоянно търси различни сценарии и решения. Проблемът не е в това, че имате тревожност. Проблемът е, че не знаете как да я контролирате и насочвате в правилната посока. Искам да продължим с това, че страхът е прекрасна и необходима емоция. Той де-факто ни предпазва от реални опасности всеки ден. Ако виждате кучето на съседа без каишка и той изглежда агресивно, страхът ви казва да преминете от другата страна на улицата.
ако карате и видите, че колата отпред спира рязко, страхът ви кара да натиснете спирачките. Това е здравословно. Това е полезно. Това е нормално. Проблемът възниква, когато системата започне да се активира в погрешни моменти или с погрешна интензивност. Ще продължа с 5 признака на проблемната тревожност. Патологичната тревожност. Има 5 характерни белега и искам да ги разгледаме заедно. Първо, интензитетът е непропорционален. Когато започнете да реагирате на малки ежедневни проблеми с паника, която би била подходяща за животозастрашаваща ситуация. Когато забравянето на ключовете от дома ви кара да се чувствате, сякаш света ви рухва. Второ, продължителността е твърде дълга. Нормалният страх трае докато трае заплахата. А патологичната тревожност продължава часове, дни, понякога седмици, след като заплахата отдавна е минала. Трето, честотата е твърде висока. Когато почти всичко в живота ви кара да се тревожите, работата, отношенията, здравето, финансите, дори малките ежедневни задачи. Четвърто, избягването да се увеличава. Започвате да избягвате все повече и повече ситуации заради страх. Срещи, социални събития, нови преживявания, дори излизане от дома. И пето, функционирането ви се нарушава. Тревожността започва да пречи на работата, отношенията, ежедневието ви. Тя ви спира да живеете пълноценния живот, който заслужавате. Тревожността не винаги изглежда еднакво. Тя може да се появи в 3 основни форми. Мисловната тревожност. Това са онези ако мисли, които не спират. Катастрофични сценарии, които се въртят в главата като счупена плоча. Ако се разболея? Ако загубя работата? Ако партньорът ме остави? Физическата тревожност. Това са всички онези телесни симптоми. Сърцебиене, потене, треперене, гадене, задух. Тялото реагира сякаш е в реална физическа опасност. И поведенческата тревожност. Това е начинът, по който действията ви се променят. Избягване на ситуации. Прекомерно подготвяне. Търсене на постоянно уверение от други хора. Важно е да разберете, че можете да имате 1, 2 или 3 типа. И различните хора изпитват различни комбинации. Сега искам да обсъдим и сърдечно-съдовата система. Това е най-честия и най-страшен симптом – сърцебиенето. Когато тревожността удари, може внезапно да усетите как сърцето ви бие като на маратонец. Понякога усещате всяко биене. Понякога ви се случва, че прескача ритъм. Знаете ли защо се случва това? Сърцето ви бие по-бързо, за да доставя повече кислород към мускулите, които се подготвят за действие. Това е същото, като когато правите физически упражнения, само че без упражненията. Кръвното налягане също се покачва. Кръвносните съдове се свиват, за да насочат кръвта към най-важните органи.
сърцето, мозъка, основните мускули. Затова понякога имате усещането за студени ръце и крака. Кръвта се пренасочва към центъра на тялото. И искам да ви кажа нещо важно. Никой никога не е умрял от паниката атака. Сърцето е мускул, проектиран да издържи на интензивни натоварвания. То може да бие бързо, часове наред, без никаква вреда. Следва дихателната система. Симптомите са най-страшните от всички. Внезапно се чувствате, сякаш не може да поемате достатъчно въздух. Дишате бързо и повърхностно. Понякога имате усещането, че се задушавате. Но ето какво се случва. Дишате по-бързо, за да внесете повече кислород в системата. И това е нормално. Проблемът е, че когато дишаме прекалено бързо, всъщност изхвърляме твърде много въглероден диоксид от тялото. Това се нарича хипервентилация. Когато нивата на въглероден диоксид паднат, кръвта става малко по-алкална, което може да причини замайване, мръвучкане в тялото, дори спазми в мускулите. Но това не е опасно. Това е само неприятно. Чувството за задушаване идва от напрежението в мускулите около гърлото и диафрагмата. Те се свиват като подготовка за физическо усилие. Но това не означава, че наистина се задушават. Храносмилателната система. Стомахът ви е едно от първите места, където усещате тревожността. Внезапно ви прилушава. Усещате болки в стомаха. Понякога имате диария, друг път запек. Това се случва, защото в момент на опасност тялото решава, че храносмилането не е приоритет. Представете си, ако бягате от лъв, кой се нуждае от смилане на закуската. Всичката енергия трябва да отиде към мускулите. Затова стомахът ви се затваря, кръвта се пренасочва другаде. Храносмилателните сокове намаляват и се чувствате зле. Червата също реагират на стресовите хормони. Те могат да се движат по-бързо при диарията или по-бавно при запек. И двете са абсолютно нормални реакции. Треперенето е друг много чест симптом. Ръцете ви треперят, може би краката, понякога цялото тяло. И това се случва, защото мускулите са заредени с енергия и са готови за действие. Те буквално вибрират от готовност. Замайването идва от промените в кръвообращението. Когато кръвта се пренасочва към сърцето и основните мускули, притокът към мозъка може временно да се намали. Това не е опасно, но е неприятно. Мравките по тялото се случват, защото нервните окончания стават хиперчувствителни. Мозъкът ви казва на тялото да бъде готово за всичко. За всеки нерв е на възможно най-високо ниво на готовност. И накрая когнитивните симптоми. Мислите ви. Когато тревожността удари, мислите ви може да се забързат. Мозъкът работи на по-високи обороти, търсейки решение на проблема, анализирайки всеки възможен сценарий. Понякога е точно обратното. Не може да мислите ясно. Трудно ви е да се концентрирате. Това е, защото вниманието ви е фокусирано изцяло върху заплахата.
Някои хора изпитват чувство за нереалност. Сякаш наблюдават живота си отвън, сякаш всичко е като сън. Това се случва, защото мозъкът понякога отключва от реалността като защитен механизъм. Искам да завърша тази част с най-важното послание. Всички тези симптоми са нормални. Те не означават, че ще умрете. Не означават, че полудявате. Не означават, че има нещо сериозно сгрешено във вас. Те означават, че тялото ви работи точно както е програмирано да работи в отговор на възприета заплаха. Проблемът не е в симптомите. Проблемът е в това, че системата се активира, когато няма реална заплаха или остава активна твърде дълго. Изминахме дълъг път днес, приятели. Разбрахме, че тревожността е древен механизъм за оцеляване, който понякога се активира в погрешни моменти. Научихме, че мозъкът ви не е счупен. Той работи точно както е създаден, просто понякога е малко прекалено драматичен. Видяхме, че всички тези страшни физически симптоми имат логично научно обяснение. И най-важното, разбрахме, че невропластичността означава, че можете да препрограмирате реакциите си. От днес искам да започнете да гледате на тревожността по различен начин. Вместо да я виждате като враг, който ви атакува, започнете да я виждате като прекомерно ревнив приятел. Приятел, който наистина се грижи за вас, но понякога е малко драматичен. Следващия път, когато тревожността дойде и симптомите започнат, вместо да се паникьосвате, спомнете си днешния урок. Кажете си: това е моята система за оцеляване, която работи. Тялото ми се опитва да ме предпази от възприета заплаха. Благодаря ти, тяло, но сега ще поема контрола аз. А в следващото видео ще разгледаме трите основни лица на тревожността в детайли. Ще говорим за генерализираната тревожност с нейните безкрайни ако мисли. Ще изследваме паническите атаки с техните интензивни физически симптоми. И ще се потопим в света на натрапчивите мисли и компулсивните поведения. Знанието, което получихте днес, е основата. В следващата глава ще научите как да разпознавате точно кое е вашето лице на тревожността, защото това ще определи и най-ефективния подход за справяне. Преди да преминете към следващото видео, искам да ви напомня да се присъедините към Discord общността, ако още не сте го направили. Там ще намерите други хора, които също минават през това. През същото пътуване като вас. Споделяйте преживяванията си. Задавайте въпроси. Подкрепяйте се взаимно. И не забравяйте да свалите работните листове за тази глава. В тях ще намерите упражнения за наблюдение на собствените си симптоми и техники за първоначално успокояване. И запомнете, знанието е сила. А сега вече знаете какво се случва с вас. Това е първата стъпка към свободата. Ще се видим в следващата част,
където ще навлезем още по-дълбоко в разбирането на вашия личен тип тревожност. До скоро!